Но има една българска приказка. Имаш крава, вика, пиеш мляко. Да бе, ти ще пиеш мляко, ама преди това ти трябва да храниш, ти трябва да поиш, ти трябва да водиш на бик и така нататък. Трябва да редиш лайна и чак тогава колко време да не ви казвам, ви го прекрасно знаете, ще пиеш мляко. Всичко това са процеси, природни, в времето, в сезоните, които трябва да се знаят, с които, уви за съжаление, трябва да се съобразяваме. А това е прашец-ловител. Прашец-ловител, който фактически направих експерименти, Бог го прости, любен Гарбов. Основните проблеми, с които и ние в момента ги чувстваме, но не ги, малко хора има смелостта да ги кажат, това е неразумната човешка дейност. Нередно. В момента пчелите навсякъде в света, в Китай цяла една област е останала без пчели, където са произвеждали круши, сега на река ще не прашва. В момента в България ние се намираме в една страхотна екокатастрофа. Тя е почнала преди стотина години с изсичането на дъбовите гори и така нататък. И тук капитан Петко Войводове, тук той е бил изсеян дъбрави и така нататък. Вижте, имате ли някъде останали остатъци от дъбо? Няма го изсечено е, за да се произвежда. Лакомията е страшно нещо. Споменахме, ето ги прашец-ловителите. Миналата седмица по старите учебници ще намерите тези мъжните прашец-ловители да са ставали сутрин там, по час и половина като работят, да трупат за пчелите, нали, да са махали и така нататък и така нататък. Прашец-ловител, ако остане, той може да слуша като миши при фаста. Но не ви го препоръчвам, ще ви обясня и защо. Защото пчеличките не могат да изкарат подмора. От тук съм приучавал пчелите да влизат и да излизат. Сложили прашец-ловителя, нямам проблеми. Но пчелите-ловителя не ограничава роенето, а обаче го забавя. Да го няма. Там трябва да бъдат само за децата. Присядат се и след това влизат в сушилната. Ами, колеги, имайте предвид, че едно 300 грама прашец, 300-350 грама прашец, изследени като доза 20-25 грама на ден, това са някъде за 20 на дена, една анемия. Говоря за анемия, а не за левкемия. Анемията е недостиг на желязо. На времето в Пловдивски регион започна добива на прашеца, действително много хора разбраха ползата и така нататък. Но в момента, колеги, в Кауфланда, в Пловдив, тук не съм влизал по магазините, аз проявявам интерес, в Кауфланда, в Пловдив, в магазина, нали, се продава прашец на 74 лева и 50 стотинки. Около между 60 и 70% е прашец внесен. Казват, че е от Бразилия или от Аржентина. Но това е китайски прашец. Прашец от Китай, от царевица, от бамбук. Той няма нищо общо с нашите билки. Ето го вижте. Това са не повече от 20-30 зрънца. Ето. Толкова трябва да се вземат. И да влезат на постата. С снимка да се наложи. И ако в рамките на 4-5 минути, максимум 10, не започна да се надолу носоглътката тук, не започна да тикат сълзи, значи няма. Ако е горчив, така ще може да го пробвам. Няма имаше и електронни лагомери, тези, които
правят анализите на жъното, после ще отгоре, нали, и ще общевлагате, който иска, може да жени или промен. Космонавти гори, поставям в херметични съдови, нямате ограничения. Гърбето ти шел на гробище и гледа Киркор на един гроб, реве. Абе Киркор какво праща тук? Джината ми го плака. Абе Кьормусо вика, почти на кръста вика, това не е гроба на женати, това е друг гроб. Тъй ни па се чудиш, що има пък не ми има чудо. Шига. Както е. Ако засмееш. Сега. Ако засмееш. Значи, човека, който жени прашец, ако в рамките на 2, 3, 5 дена той не почувства необходимост, като го е лапнал, като го е хапнал, да отиде да се жени. Ако го е женал 7-8 дена и той не е почувствал облегчение, никой няма да я го търси. Ние сме ще виновни. Турците кажат така, Ахмад чук, Арама кажа. Ширич, бутали много тършени мой майката. Заедно приятел. Не ти даде 25 лева. Вика, ти даде 25 лева, че няма го ядеш, бе. Добре, 50 кг. Ти имаш 50 килограма. Милиметра са дупчиците на фашета, защото доста най-различно. На фашето лови тела с нищо. Живиш си с какви учени на общото. Искам да благодаря от ваше име на доктор Жечо. А въобще доктор, бе. Често ми се е карал, накарало ми се налагало, че да върши работа на се отказвате от докторската дисертация, няма да ви викаме доктор. Чуйте, бе. Не е за това. Защото тъжното е, че много често, като ми каже някакви доктори, викам, а днеска бях санитар или днеска бях теошен. И когато действително съм работил с мозъка си и съм слушал нещо тънко, той казва, да, днеска бях доктор. Ама много малко от времето ми е отивало за докторска работа. Винаги сте доктор.